Сега е медузата ли? Точно, даже снима. Тулуза. Тулуза, не, медуза, буза, тулуза. Аз съм меду, аз съм медуза. Аз съм меду, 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 медуза. Аз съм меду, аз съм медуза. Аз съм меду, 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 медуза. И стигам чак до Тулуза. Защото съм меду, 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 медуза. И стигам чак до Тулуза. Защото съм меду, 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 медуза. А вчера купих фешен блуза. Защото съм меду, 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 медуза. А вчера купих фешен блуза. Защото съм меду, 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 медуза. Аз съм меду, аз съм медуза. Аз съм меду, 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 медуза. Аз съм меду, аз съм медуза. Аз съм меду, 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 медуза. Какво трябва сега да пее рибока? Та рибока мисля да го пеем с танци, така танци, манци. Рибока в мен говори, говори и бърбони. Казва ми къде да ходя на кафе. Казва ми къде да ходя на кафе. Рибока в мен говори, говори и бърбони. Казва ми защо танцувам кът дърво. Казва ми защо танцувам кът дърво. Рибока в мен говори, говори и бърбони. Казва ми преди да карам много ски. Каза ми преди да карам много ски. Рибока в мен говори, говори и бърбони. Каза ми сега да свършвам песента. Каза ми сега да свършвам песента. После ще мислиш за водното конче, като сме подкарали морския свят. Бая ще има, докато изкараме на сухоземно. Еми тя е еволюцията, бая време. Три и събира Танко брат от синовете си да им дава житейски уроци. И най-големият така, Баян, нали, якичко момче, и той му вика: Баяне, вземи една пръчка от онзи наръч пръчки, тъмън до плочета на Лили Иванова. Взима тази пръчка, сега щупия напълно, Баян щупила. Ето, виждате ли, едната пръчка лесно се чупи. Айде, след това вика: Баяне, айде сега вземи целия наръч пръчки. Взима той наръч пръчки. Вика, сега опитай се да ги щупиш. Веднъж на първо, втори на първо, първо, трети път на първо, пък ги струшил. И го гледа го Ханко, брат, и ми казва: бе, Баяне, тъп се роди, тъп си остана. Да, ужас. И нема повече. Ех.